гледай сега. Пратили са те от фондацията тук, само че това трябва да се подпомогне така социално. Колко пари искате? Раса, цвят на очите, косата, ръст, тегло. Колкото по-малко знаеш, толкова по-добре. Ако е лош човек, хората не се раждат лоши. Боби, ти какъв искаш да станеш като пораснеш? Тарикат. А ти, Памела? Не знам. Как така не знаеш? За нищо не става. Е, водя директно от училище да не прави глупости. Да, на Памела дори не й дават шанс. Не й дават да бели орехи, за да може да краде. Голяма беда. Не се ли радваш, че ще имаш момче? Е, да, ама на нас за момичета не дават повече. Нищо не можем да направим. Опитвали сме много пъти. Какво ме гледаш? Няма да се да уча тук 10 години. Кой ще ме храни? Айде, отивай си вече. Искаш ли да даде с теб на процедурата? Ако стане... Като стане, ще ти кажа. Хапче взе за спешна контрацепция. Това, което ми дадоха в съдебна медицина. Има неща, които не могат да бъдат обяснени. Този път хвана ли се? Може и да не стане. Ако ще стане, господи. Журналистът не се намесва в събитието. Журналистът не е емоционално обвързан. Моля, остави ги да се оправят сами. А това, дето си временна, да не... Още не съм взела решение. Искаш да родиш от Лурд. Ти не си добре. Какво има държава? Може да нямам друг шанс!